Уважаеми зрители, сега ще говорим за нещо безкрайно интересно, за загадките на старопрестолната ни столица, град Плиска, за градежите на великия ни владетел Омуртаг. Затова била ли е Плиска по площ по-голяма дори от Константинопол, тогавашната световна столица, но преди този разговор, нека да видим нещо много интересно. Съдбата ме събра с Христо Смоленов и тръгнахме с него от Варненския некропол, от неговото откритие за основата на дължините на златото в некропола. Тръгнахме от Варна към Мадърския конник, оттам към Велики Преслав, към могилата във Войвода. За нас беше интересно какви са тия разстояния и естествено след много търсене намерихме единицата мярка и най-важното, което открихме, че Омуртаг е владел тогава, по онова време, сакралната геометрия, свързана с обиколката на Земята и числата Пи, Фи и Епсил. И така при мен един човек, който прави изключително много, бих казал, за рекламата на България по света, благодарение на филми за него, създавани от телевизии като National Geographic и Discovery, това е професор Христо Смоленов. Добър ден. Добре дошъл, господин Смоленов. И на вас чудесна аудитория. Това беше покойният Симеон Пашов, лека му пръст. Един велик българин, който заедно с академик Стефан Воденичаров, с академик с цяла плеяда от блестящи български учени създаде една общност от експерти, които трябваше да се заемат с възстановяването на голямата базилика в Плиска. Но заедно с голямата базилика ние направихме изследвания и на епицентъра на българското присъствие в голямата съвременна история, а именно самия град Плиска, тронната палата на двореца, който е свързан с Тервел, с Крум. Знаете, че Тервел е син на Аспаруха, пък Омуртаг е син на Крум. Така че питам българската общественост, къде са паметниците на тези чудесни владетели? Защо ги няма там? Изобщо, защо са толкова небрежни нашите съвременници по отношение на тези, които с живота, с горенето си, са създали самочувствието на този народ? Минаха 200 годишнината на Раковски. Аз се надявах в София да има някакъв паметник, пак дано иконен паметник на този велик горски пътник. Е, няма го. Поставям въпроса ребром. Ние трябва да се борим за авторитета на тези, които са се борили за България. Ние трябва да пазим честта на тези, които са воювали и защитавали България. Включително тези звездни мигове в нашата история. Те се нуждаят от едно наистина впечатляващо увековечаване. Но в случая става дума за нещо съвсем... Този въпрос да задам за един звезден миг, защото много често се дискутира. Твърди се от някои хора, особено в интернет, че Плиска била по-голяма по площ от самия Константинопол. Това верно ли е? Не е ли верно? Пред мен е една чудесна книга, автор на който е архитект Кристиан Миленов. Книгата се казва Храма, голямата базилика в Плиска, трите стълба на държавността, камъкът, книгата, мита. Ето тук, в тази книга, на 22-ра страница, е направен много точен и научно обоснован анализ на базата на карти, които официално са съществували по това време или няколко века след това. На базата на уединен и систематизиран подход към всички тези карти на един и същи мащаб, оказва се, че Плиска е с 22 квадратни километра площ по времето, когато
Рим е с 16 квадратни километра площ, а Константинопол с 14 и нещо, почти 15 километра. Да, той е бил заключен общото на Златния рок. Те малко хора се знават. Но по това време Париж, Лондон, Виена са по 2, максимум 3 квадратни километра. Как да си го обясним? Ние... Как да си обясним, че Писка е била по-голема от такива градове, които са съществували? Такива са великолепните дадености, фактите, които някои от които са съхранени in situ, т.е. на място, без да са местени насам натам, като например великолепната тронна палата на двореца. Аз бих казал едно пожелание, в което съм готов да се включа с всичките ми международни контакти. Българската държава е длъжник на собствения си народ по отношение на неговото самочувствие. И в този смисъл, може би трябва да почнем пътя към самите себе си за преутвърждаване на нашето национално достоинство от такива звездни мигове като Плиска. Българската държава може да ангажира, тя може да купи, но ако не може да купи, да наеме лайдър, тези георадари, които са преносими от самолет и правейки обиколки над определена територия, могат да заснемат реалното положение на щата под земята. Разбирате ли, това, което големи филмови екипи на National Geographic, на Discovery Channel, на Viasat History, на History Channel правят с свои средства, българската държава може да направи не само да се ангажират различни адвокатски екипи в Америка да помагат на една или друга политическа кауза. Ами, престижа на тази нация, престижа на държавата, която се ръководи сега от едни, утре от други, зависи от обективните факти, от това, което може да бъде намерено и показано. Пуснете лайдър над Плиска. Пак да обясним, какво е лайдър? Лайдър е въздушно преносим георадар, който, облитайки определена територия, ти дава прекрасна, кибернетически издържана дигитална картина на това какво е под земята, т.е. какви разкопките първа си струва да се правят. Знаете ли, че когато са открили, да благодарим на основателите на българската археология. Братя Шкорпил. Братя Шкорпил. Аз говоря тук като историк-археолог. Не, уважаеми зрители, аз съм логик и евристик по образование. Но реших да дам точно научна подкрепа и рамо на тези патриотични импулси, които карат българските историци и археолози, хвала на тях, да работят за възкръсването на камъните, след които следват книгите, от които трябва да израсне новия мит на българския народ. Нали имаш една идея там да се възстановява базиликата? Ами ни почнахме. И вече, ако минете там, доста неща са направени. Мисля, че бе свързан с господин Божидар Димитров и на него лека му пръст. С смъртта на вечна му памет. Този чудесен наш приятел. Имам преди, Симеон Пешов. Базиликата също била нещо огромно там. Някой казва, че е била най-големият християнски паметник за своето време. В света. Да. Да. И когато човек погледне и структурно, и композиционно, и архитектурно със самочувствие направен този храм. Направен така, че да прилича на Свети Петър в Рим, после е коригиран в духа на промените в геополитическата ориентация на нашата. Но нека да кажем, че по онова време, по времето на великият Омуртаг, който е велик воин, държавник и строител, този, който прави тронна палата, заставайки в която се усещаш все едно, че си до пирамидите на Гиза. Този Омуртаг по същото време какво е водил в момента, господин професор? Официални преговори. Да. Някак си прилича ми на звездното небе, което очертава. Нали това не е, което виждам отсреща? Не, говоря тук на този екран. Това, което виждате, е едно удивително обстоятелство, открито от нас с Симеон Пешов, потвърдено от Благовест Сендов. Прилича на някаква спирала. Потвърдено, подчертавам. И така визуализирано с помощта на един супер талантлив филмов деец, Лъчезар Костов, с който работя тези филми. Това показва, че сакралните градежи на българската древност, на българската нация,
специално в това поле, са подредени по протежението на една златна спирала. Тоест, рисувани са по план, сякаш гледани от космоса. А как е възможно това? Вижте сега, аз имам отговор на това и даже написах една много малка книжка, която се казва «Космически кодове от българската древност». Това са 20-тина страници, да. Но аз мога да ги развия и най-важното, всеки, който реши да погледне сериозно на този въпрос, ще види тук сериозни аргументи. Удивителна е тази великолепна наша плиска и като местоположение, и като пропорциониране съобразно околните суперобекти, и като структуриране на своите сакрални градежи. Може ли да се каже, че те са строили на Земята, гледайки звездите на небето? Те са знаели толкова много неща, че е срамно за поколенията, които се наричат българи, да не знаят за тях това, което те са знаели. Срамно е от стеснителност, от комплекси насадени, не знам по чия чуждопоклонническа воля. Тя винаги ходи по високите етажи на властта. Оттам обаче се ретранслира надолу. Нашите българи просто не си представят какво величие, каква система от знания са имали древните българи, направили великия кръговрат след потопа, тръгвайки от тук, минавайки през Месопотамия, древен Шумер, забранявайки робството там, заради което древните шумери ги наричат ду-лу, т.е. добри хора и освободители. Ду значи да съм добър и да освобождавам. Лу значи хора, народ. Ду-лу значи добрите хора и освободителите. Така са кръстили нашите най-далечни прадеди кути гурите, защото те, завземайки свещената столица на Шумер, град Нипур, са забранили робството и, както пишат после разни натигачи, подмазвачи, историографи на рабовладелския свят, объркали икономическия живот в Шумер. Ако се върнем на великия Умуртаг... И сега идваме до Умуртаг. Да, да, ами да. Знаете ли, че тронната палата отстои от мястото, където е изсечен мадърския конник? Той вече е съществувал там. На разстояние, което е равно на разстоянието между Земята и Слънцето, между Земята и Луната, разделено на константата 22 седми по 10 хиляди. Разбирате, удивително, човек си каже, не може да бъде. Или случайно съвпадение. Най-често това е случайност. Да, обаче се оказва, че в структурата на самата тронна палата, диагоналите, средната стойност на диагоналите е такава, че умножена по същата тази константа, 22 седми по 10 хиляди. 22 седми е най-древната формула на числото пи. Това е рационалното пи, би казвал някой. 22 седми, нещо, което се учи в основното училище от нашите деца. Умножени по 10 хиляди, умножени по стойността на диагоналите на тронната палата, ти дава средният радиус на Луната с абсолютна точност. И за да не каже човек, че това е поредното стечение на обстоятелства или поредната случайност, почваме да анализираме дължината и ширината на тронната палата. Дължината е 48 метра и половина. Оказва се, че тази великолепна стойност е една десетомилионна част от светлинната секунда, умножена по златното сечение. Светлинната секунда е разстоянието, което светлината изминава във вакуум за една секунда време. Не казвам, че нашите са знаели колко е реалната стойност. 360 хиляди километра ли беше? 299 792 километра и 458 метра точно. Това е една от много малкото константи, които имат такава точност и са известни с такава точност, а не приблизителност. Също сега се сещам, че вие също сте голям експерт в областта на техническите науки. Не толкова на технически, колкото на евристиката. Винаги съм смятал, че... Мисля, че бяхте работил в такъв институт. Разбира се. Аз работих под ръководството на академик Воденичаров в един институт, който, може да кажа, беше гордост за българската индустрия. Той направи... Нещо с металите беше свързано. Да, това е института по металознание, технологии и съоръжения. Не, просто се впечатлих от... по хидроаеродинамика. От това е института, цялата продукция, на който отива в чужбина като супер желана военна продукция. Да. Това е института, който направи перфектно оценката на ядрените реактори в Козлодуй.
за да могат да бъдат продължени техните животи съответно. Имаше просто се такива... впечатлих от как боравите с цифрите. За мен това е терен. Имаше такива звездни мигове и в нашата научна история, и мога да кажа, този институт беше създаден от великият Ангел Балевски. Човека, който създаде, наред с многото други открития, метода за леене с противоналягане, на базата на който се правят в момента всички лети джанти, всички алуминиеви джанти по света. И България имаше един малък период от време, докато беше жив Балевски, когато получаваше роялти, получаваше пари заради това, че е патентовала този метод. Но после избухнаха други социално-политически събития и се намериха продажни души, които уж забравиха да продължат патента. Патента, да. Изгубихме възможност да инкасираме милиарди дори само от една такава технологична приятност. Ето така. Правите ли връзка между нещата, които се случиха в недавното ни минало и това древно величие? Като че ли в нашата история има една особена взаимовръзка, която може би ние не съзнаваме? Има едно прекомерно, престараващо се желание да се харесаме на новото политическо веене и да забравим или да отречем старото. Казвам ви същия този велик омуртак, който през 864 година сключва междудържавен договор с императора на свещената Римска империя. Да, това е така. Лудвиг, да. Немски. Да. Сключва го в град Тулн, който е по-близо до Ахен, специалната столица на свещената Римска империя, отколкото до Плиска. Разбирате ли, обикновено тия неща се сключват на граничната бразда между две империи. Така е било. Аз имах възможността да създам отлични връзки. По това време България практически империя, империя и призната като така. И третата сила в Европа. Естествено, да. Свещената Римска империя, т.е. обединението на всички тези княжества, които после правят Германия и Австрия, взети заедно. Византия, която късно се нарича Византия, та тогава е Източната Римска империя. Да, да. И Българската империя. И забележете, сключвайки със самочувствие този договор, а преди това още от 824 година има дипломатически усилия хрумва, и военно присъствие на българите там. Че не сме имали нужда от голям брат, понеже тогава ние сме били големия брат. Но знаете ли, аз имам отлични връзки с родовата аристокрация на сериозната Западна Европа, която не е първенюшки ориентирана и не се възторгва от това как върви колата в съответните супермаркети или в Макдоналдс, примерно. Бил съм приет с много топлота в дворци, където по стените има стенописи за български делегации, пристигащи в Ахен за преговори и прочее. Виждал съм ги с очите си и си питам, какво е това проклятие, което кара този интелигентен, толкова търсещ и пазещ вътрешно, недекларативно достоинство български народ, да забравя своите звездни мигове и да се увлича и да се прехласва от неща, които му се поднасят отдалече, отвън. Много хора казват, че това е прекален патриотизъм и строиме митологеми. А ето тук е моята контратака. Митологеми? Та ние нямаме митове за българския народ. Ние си нямаме митология. Гърците са толкова успешни в международни си дейности, защото митологията при тях върши такава страхотна работа, че те се афишират и с основание като, така се каже, креативна сила в света. Извинявайте, но... Ние измислихме демокрацията. А ние измислихме аристокрацията, ако бъдем точни и верни на траките. Но въпросът не е в тази демокрация, която осъди на смърт Сократ и показа своите недъзи още в началото на съществуването си след там съответно Перикъл и прочее. Ние в крайна сметка се борим сега тепърва за просветена демокрация. А тя е тя е близнак на патриотизма. Демокрацията и патриотизма са родени във вихъра на Великата френска революция като близнаци. И тези, които противопоставят едното на другото, просто са дребни души, които не разбират, че
да се откажеш от патриотизма е все едно да си отрежеш краката, за да ходиш с патерици, подарени от чужбина. Извинявайте, патриотизма дава енергия на духа, дава съпротива срещу деформирането на националния дух, но дава и един ориентир, който стопля мечтите на младите хора да обикалят по света и да се връщат в родната си страна. За това се боря и мога да кажа едно. С тези неща, които започваме с Лъчо Костов и с цяла една кохорта от доблестни хора, един от тях си отиде Явор Шопов, доцент Явор Шопов, страхотен астрофизик. С него доказахме, че на място, където е олтара на голямата базилика, сега е имало астрономическа обсерватория, древнобългарска. И то такава, каквато благодарение на Казимир Поп Константинов направихме тези открития. Да, известния археолог. Работим заедно с него и тепърва мечтаем да се забием в Тяншан, където вече сме идентифицирали 7 такива астрономични обсерватории, кръстовидни сгради със същите размери, като тази, която е под основите на голямата базилика. Добре, господин професор, като финален въпрос. Аз съм ходил в Плиска, но без тия знания, които имате вие. Какво трябва да почувства един човек, когато отиде там? Много българи посещават това място. Много българи посещават това но, място. Но да речем, ако в Рим можеш да видиш Колизеума, в Атина Партенона, в Плиска достатъчно виждаш... Достатъчно е да застанеш до тези страхотни, огромни каменни блокове, от които е изваяна основата на тронната палата на Амуртаг. И какво чувстваш, когато ги докосваш? Радвам се, че на филма ви сте обърнали внимание. Да, точно за това ви питам. Усещаш се част от тази енергия, която е непреходна. От енергията, която е освободителна. Усещаш се освободителна част от човечеството. Усещаш се и ти свободен. Усещаш, че си длъжник на тези хора, на които се водиш наследник. А не се държиш на висотата, която това предполага. И нещо повече. Усещаш, че ако има малко държавна грижа за този народ, няма да има табелки за това, че видите ли, тук са останките от това, което е изгорил Никифор при завладяването на Плиска. Защото няколко седмици след това завладяване той е бил обезглавен и главата му е станала на бокал, с което и Крум, и неговите боили са пиели вино. България, като че ли мазохистичната нагласа да изтъкваме все неблагоприятни обстоятелства, поражения, тъжни неща. Ама влизаш в Плиска, която между другото чудесно се ръководи от екип, оглавен от Христина Стоянова. Чудесно. Така, с дух и с самочувствие. Влизаш и какво разбираш? Виждаш, четеш табелки, в които няма дух, няма следа от нещо, което може да те енергизира. Виждаш едни мъркащи описания, както като влезеш, примерно, в музея в Варна, виждаш гробищен инвентар е номер еди кой си. Там, където трябва да има разшифровка, трябва да има осмисляне, трябва да има преосмисляне на това, което ще видят децата, за да знаят, че за тези сухи цифри, за тези странни форми се крие творчески процес, в който ние сме били космическата връзка между човечеството и оная велика сила, която наричаме светлина. Между другото, в Йоановото послание 1.5 се среща една удивителна фраза. Бог е светлина. Аз на такъв Бог вярвам и наистина съм убеден, че и нашите млади поколения и света ще се отнесе към светлината с наистина преклонение към нещо божествено. А когато се окаже, че нейните числови измерители така перфектно описват структурата на архитектурата на тази същата великолепна Плиска, ще заобичаш Плиска като едно предстоящо откритие. Добре, благодаря ви, господин професор, както винаги за вашия уникален разказ. Надявам се скоро да се видим пак.